Как да бъдат използвани върнатите пари, група младежи измислиха благородно приложение на бонусите. Репортаж на Мария Савкова. Най-тежката битка на живот и смърт Дани започва да води в зората на живота си. Преди 5 години, когато е едва на 13. Диагнозата – рядка форма на левкемия. Стигнахме до точката, в която са ми казвали за единствения изход, който ни остава – костно-мозъчна трансплантация. Дани открива донор с 100% съвместимост в Германия. Трябва да плати непосилните за семейството над 200 000 евро. От дарения събират 40 000. За останалите се обръщат към Комисията за лечение в чужбина. Минути преди срещата ни Дани разбра, че е одобрен и по сметката на болницата ще бъде преведено максималното – 92 000 евро. Не достигат още 80. В същото време приятелите на Дани вече имат идея как може да му се помогне и още днес се захванаха да я реализират. Младежите смятат, че част от върнатите бонуси може да спасят живота на Дани. Обръщат се лично до премиера с молба за помощ. Просто той е един човек, който в момента има спешна нужда от тези пари, за да живее, за да бъде пълноценен гражданин на Република България. И мисля, че е съвсем адекватно държавата да направи този жест и да му помогне, защото един ден той ще си върне дълга към държавата, като живее тук, работи, плаща данъци и така нататък. Дани се обърнал и към здравната каса. До сега отговор няма. Последната предложена дата за операция в Германия е само след 10 дни. Прогнозите на лекарите са за пълно възстановяване. Единственото нещо, което ни липсва в момента е сумата пари за заминаването. Аз реших да се боря за това нещо безотказно и до край. И сме близо.